Имаме сулфиди, имаме и медна минерализация. Ако го видите от по-близо, това е хризакола. Ей ги сулфидите. Тук е започнала някаква лимонатизация. Ето тук може да се види от по-близко самата скала. Опа! Почти излезна. И като го накапаме с солна киселина, ще видим, че ако има изобщо някаква реакция, тя ще е доста слаба. Да. По това се различава от малахит. Ей го и магнетита. Всичко изветряло.